Здравейте, приятели! Аз съм Таня Георгиева, а вие гледате предаването Фулклорна трапеза. В рамките на днешната ни среща ще говорим за храната и храненето на българина. Тази тема е важна, защото всички знаем, храната е един от белезите за етнична принадлежност. Храната и храненето на българите са важен дял от материалната култура, с помощта на който се изясняват редица етнографски, исторически и социални процеси. Рецептите в този брой на фолклорна трапеза ще бъдат на различни тестени изделия, любими на българите. Сега започваме с изпълнение от музикалния ни фолклор, след което ще разгледаме детайлите по днешната ни тема. Освен задоволяване на биологическите потребности на човека, храната изпълнява и други функции – социална, обредна, етническа. Подобно на всички други явления от етнографията, и в храната на българите се забелязва развитие, предизвикано от различни фактори. Смесване на две или повече етнически традиции в храненето, чужди културни влияния, навлизането на нови хранителни продукти – промяна в различните социални клетки – семейство, градинарски сдружения, жетварски чети и така нататък. Известно е, че при образуването на българската държава и изграждането на българската народност се смесват три етнически традиции в храненето – тракийска, славянска и прабългарска. Постепенно разликата в храната на тези етнически групи изчезва и според изследванията на наши видни етнографи, към 10 век вече може да се приеме, че съществува единна българска храна. Che ho ti de ma bro.
какви влияния търпи българската кухня? Ето за това ще става дума в следващата една минута. През средновековието влияние върху българската народна храна оказва византийската традиция, проникнала у нас най-напред в двореца, както и ориенталската кухня. Под влияние на ориенталската кухня у нас масово се разпространяват тежката запръшка с много мазнини и още кебапите, гювечите, мусаката, кюфтетата, зърмите, гевреците, баклавата, кадаифът, ювката, леблебията, лукумът. През възраждането върху българската народна кухня оказват влияние френската, английската, италианската, немската, чешката, румънската кухня. Когато говорим за влияния, непременно трябва да споменем и това на християнската религия. Кои са основните храни на стария българин? На първо място – хлябът. Знаете, българината вместо да каже работя, често казва «изкарвам хляба». Няма съмнение, че у нас е съществувал и съществува култ към хляба. Хлябът се приготвя от различни видове брашна в Дунавската и Тракийската равнина, а също така и в Добруджа хлябът се прави от пшенично брашно. В планинските райони от ръжено брашно, а в миналото в богати на царевица райони и от царевично брашно. Разпространени са два вида хляб – с квас и без квас. Рецептата на неквасения хляб включва само брашно, вряла вода и малко сол. Пече се или на пепел, или на подница с връшник или в пещ. За квасения хляб обаче в брашното се прибавило едно парче от кисело тесто, така наречения квас. След умесването на брашното, то се оставя да втаса или казано по-старому да возиде. Че е втасало се е познавало по надигането му и образуването на мехури. Някога нашите прабаби са правили самия квас от хмел или пък от отвара от царевица, ечемик и овес. Замесвали са малки питки, които изсушавали и впоследствие използвали при правенето на квасен хляб. В този брой на фолклорна трапеза ще ви покажем как в хисарското село Паничери приготвят така наречения при тях кравай. Предстои да видим как жените от това хубаво българско село месят хляб. Но първо ще ви помоля да се представите. Аз се казвам Пенка Попова. Вие? Ивана Инджова. Аз съм Пенка Георгиева. Представете ли, че са до вас? Ами са внучките Симона, Петя и Станимир. Кога правите този кравай тук в Паничери? Този кравай го правим на Иванов ден и на Великден, когато ходим на скравай, на кума и на побащима. Даже някой път и на бабата и на дядото, като ходим на скравай, на бабиния ден. От кога е тази традиция? От кога е знаете? От нашите баби и дядовци. Те са ходили на скравай и ние така поехме от тях. Обичаят се казва скравай. Скравай, да. Можем да започваме. Колко пъти пресявате брашното тук? Два пъти. Го пресяваме и почваме да месим. Да, добре. Виждам, че имате подготовка. Водата е солена. Защо предварително е соли, тя не слагате направо в брашното? Да се стопи по-хубаво. Да, да се разтвори вода, в водата солта и става по-лесно. Предварително ще разтворили и маята. Да, да. И маята се разтворихме. И сега почваме да месим. Водата с каква температура е? Хладка. Хладка вода. Не е много топла, защото ще се попари брашното и няма да втаса. Тънкостите премесенето сега. Еми правилата за колко? За половин час тук ще го умеси и после един час трябва да втасва. И тогава наново се разваля. Кога казва се. Е, то се надигни, като натиснеш така и се надига па нагоре.
Значи, това се връща. Да, връща се нагоре и тогава си личи черта сол от тестото и размесва го наново и втасва по-малко. То за 15-20 минути подницата през това време е опалена. Ще го се изчакаме сега да втаса пара. Да, да, така. Тестото е втасало, може ли да го пипна? Може. Връща се. Връща нагоре и е втасало вече готово да го разплескаме. И ще повтаса мъничко и после го мятаме на кръга. Да, нека първо да го оформите, да видим как става. Миличко се лепи, да си го сложим брашънце. С много малко брашно замесите сега. Да. То се е поело колкото му трябва. И като почне да излизат вече балончета, михурчета, да. И вече е готово и си го свиваме. И готово. Сега ще си го разплескаме. Върху месало ли ще го оформяте? Да. Върху месало. Защото като е по-хубаво, самия кравай става по-хубав и по-жилав. По-трудно се разплесква. Не се точи с точилката, се оформя само на ръка. На ръка. Тук какво е важно? Да бъде еднакво дебел навсякъде? Да. По-голям. Готов ли е кравайът? Кравайът вече е готов. Сега ще го завием мъничко да втаса и го мятам и на кръга и го носим на пълницата. Ще ви помоля първо да покажете на зрителите как изглежда вече втасалата питка. Да я открием. Да. Ето е чудесно. Още по-голяма. Питката вече втаса. В днешно време има ли хора, които правят подници в селото? Почти няма. Взимаме питата с кръга и отиваме при подницата. Вече сме при подницата. Нека първо да обясните какво е това. Това е връшника отгоре, сме затушили подницата. И сега я оставям си питата на плочките и си свалям връшника и подницата. Подницата се опалва за половин час, докато втаса кравая. Сега е свалени. Свалям и подницата на земята. Така. После слагам връшника на огъня да се опали, докато стои крава в подницата. Добре, нека да видим и това. Сега се изтривам подницата и ще сложа кравая да се пече. Си късам малко тесто отдолу на кравайчето, да пробвам дали ми е добре подницата. Какво трябва да се случи сега? Ако не е добре? Ако не е добре, няма да се изпече кравая. Пробата какво показа тук?
пробата и готова панницата. Така. Ще направим вътре дупка на кравая. Се прави. На средата се прави дупката. След като сте направили дупката, какво следва? Сега ще сложим 4 дупки, да ни се надува много кравая. Сега кравая вече е готов. Само да опалим връшника и го залупваме. Сега ще го завъртим на другата страна, да се опали от всичките страни еднакво. Това са въглени, така ли? Да. Отгоре на връшника сме го посолили от огъня пепел. С въглени смесено, да може да се загрява повече, да се изпече кравая. И още мъничко и готов е връшника и залупваме кравая. Сега мащам и кръга и ще сложим връшника върху подницата и кравая. Сега залупихме кравая и ще го чакаме да се изпече. Докато се изпича питата, необходимо ли е да се наглежда? Питата, като сме залупили сега с връшника, трябва поне 2-3 пъти да погледнем, да ни се причерви много или много, ако опали на връшника, може даже да пригори много. Така, сега проверявате. Ще подигнем, да видим как е. Ето. Добре изглежда. Кравеят вече почти е готов. Още мъничко да полежи. И ще го извадим, да го завием с мисала, да обиколи, някога нашите баби казваха, нивата. Готово ли е да проверим отново питата? Ще отлупим да видим как е питата. Ако е готова, ще извадим на кръга. Питата е вече готова, краваят е готов. Сега ще го занесем вкъщи, да си го завием с мисала, да лъщиши малко. Следва да завиете питката. Питката, както му казваме ние по-нашенски, да обиколи нивата и ще я начупим, да видим каква е станала. Добре. Колко време ще престои така? Еми, 10 минутки. Да стане мека самата кора, да се отпусне. Е по-вкусна. А растете ли с вода не, или не? Не, така не. Оставяте. Така се оставяме, да си отмекне кората. Благодаря ви за това, което показахте. Беше изключително атрактивно да наблюдаваме как се изпича кравая тук в село Паничери. Благодаря ви, живи и здрава бъдете. Нищо. И вие да сте живи и здрави, друг път да идвате пак в село Паничери. Кравай. Необходими продукти. 1,5 кг брашно. 1 купче мая. 1 купичка вода, хладка. 1 чайна лъжица сол. 1 чайна лъжица захар.
продължаваме по темата за храната и храненето на българина. Вече казахме, че хлябът е един от основните храни на българите. Друго популярно тестено изделие, типично за нас, е качамакът, наричано още мамалига и баркадан. Приготвя се най-често от царевично брашно, но може да се използва и пшенично. В миналото качамакът се ядял вместо хляб. Гарнирал се според възможностите на семейството с сирене, сланина, маджун, рачел, мляко. За качамака има и стихотворение, написано от писателя Цанко Бакалов, известен с псевдонима си Цанко Церковски. Качамак, качамак, вчера ядох, днес капак. Що да сторя? Сиромах, с празен и сгладнял стомах. Сеях, жънах и орах, зърно жито не събрах. Яла още бил съм як, гълтам топъл качамак. Качамак, качамак, вчера ядох, днес капак. В следващите минути ще видите как правят качамака в родопското село Лясково. Же готвиме качамак с картофи. Първо се сварят картофите, осоляват се малко и се слага брашно, бърка се и стана качамак. И после в една тавичка налева на масло, ето е разтопено и отгоре го разтениме и слагаме да се иди. Така, сега тук имаме картофи сварени. Да. Рендосват ли се картофите преди да се сварят? В какъв вид се варят? Не, както искаш. Може и да ги смачкаш, може и да ги с ренде да ги натриеш. Тези как са? Да. Правени? Правиме ги, както свариме картофите и намачкваме ги, и вред малко и слагаме брашното и бъркаме, докато стане често. Често за качамак. Какво е важно при качамака? Трябва да се бърка постоянно, така? Трябва да се бърка, да може да се увари. Да не останат картофите недоварети и да стане суров. Иначе останеш ли да не бъркаш, станва суров качамака. По другите места правят качамака с царевично брашно, а тук го правите с пшенично. С картофи качамак правим с пшенично. А инака качамака, детко, на какво царевично, да. Път ние тук правим с пшеничом. Тази рецепта колко е стара? От кога я знаем? Давна стара. Нашите прабаби я знаеме. И не така сме запомнили. И така правим. Да. На времето често ли сте се правили качамака? Да, често сме правили, защото поне имаше хляб и картофи имаше и брашно, в руска чамак сме живели. Да. И като почне така сега да се отлапя, гледа от тенджерата как се отлапя, да. Значи почне да се сварява и готовя. Е така слагаме масло. Не много, що... Слагаме качамака така. Все взимаме това тигана и така го разсмачкваме. Качамака студен ли се консумира? И топъл, и студен, както го обича. Сега може да му сложиш и сиренце вътре, който обича, който не обича, така го иде. На времето много картофи ли сте гледали? О, много, много, много. Айде, качамака готов. Това е качамак. Това е завършения качамак. Това е завършена качамак с картофи. По кое време на деня е добре да се консумира качамака? Няма значение кога. Дали на обед, дали сутрин, дали на като много лек, защото с пшеничен брашно и може да се консумира кога ти искаш. Благодаря ви много и за тази рецепта.
Фолклорна трапеза продължава. Следва да споменем днес и другите разновидности на хлебните изделия. Те са поне дозина. Акатми, катми, марудник, мекици, биди. Предполагам, че ще ви бъде любопитно да видите какво представляват бидите. Ще ви помоля най-напред да се представите вие. Милка Ченгилска. Какво ще покажете пред нашата камера? Насач. Селски биди насач. Любопитна съм да разбера как се правят тези биди насач. Първо да кажем какви продукти включва. Продуктите слагаме литър и половина вода, кой колкото обича, де. И после слагаме мая и на лъжичка сол. Разтапяме и бъркаме да се размеси с тела, да стане рядка кашичка. И после мажем сача с сланината, слагаме тъпичев и който иска със сладко ги яде, който иска със сирени, кой както обича. Това прилича на палачинки. Палачинки, има палачинките, имат яйца, мляко, по-нащо само с мая и брашно. Да направим едно много важно уточнение. Тази смес е направена предварително. Защо е направена? Предварително, защото трябва да стои 2-3 часа да втаса, да шупне, да получи мехури, да може като се пече да станат по-мекички. И нека, после колкото останат, може да си ги заполеж в тавата с захарен сироп и да закусваш сутрин с тях. Изключително любопитно ми звучи. Да покажем на нашите зрители каква е гъстотата на тази смес. Гъстотата на тази смес е гъсто, защото искам да го разреда малко, да стане рядка кашичка. С времето вие вече знаете колко. Малко да може да става там на сача бидите. Колко излизат от един такъв гювеч? 10-15 най-малко. От кого ги знаете? Още от баба ми. Някога, когато са работили по къра, като минат празниците, Великдина, Гергьовдина, освободят се, насадат доматите и почне селската работа. И тия са, като хване някакво облачно време, айде съседки, ела тук. Ела да си направим биди, ще почне селската работа. Ще излизаме по къра, да купаем, да садим, тичуни тогава са садия. Работи се друга работа, мъжете отиват да орат. И ние се съберем махалата, направим си биди. А много време ли могат да издържат? На студено два дена седат. И сега и в хладилник може да си ги сложиш и после си ги поливаш в тавата с топъл сироп. Студените биди с топъл сироп. Да. Те я шупнат малко и стават хубави. Нека да видим как се изпечат. Тънки ли трябва да става? Тънки трябва да става. В днешно време правите ли си ги? Правим. Правим и сега, като съберат децата, внуци, деца обиколят по край нас тук и правим. Първата бида я хвърляме на кучето, че пази къщата. Никога ли не става първата? Да, става и малко пригорява, затова отива на него. А преди всяка ли мажете сача? Махличките, да. Бързо става. Огъня какъв трябва да е? Не трябва тих. Да е много силен, защото пригорява. Имаш си специална лопатка за обръщане? Да. Без нея не може да стане? Ами не може да. Това не е като палачинките да обърнеш право стиганята. Стават така с сланинка, с сладко, ами бавно стават, бабите се печат по края огъня доста.
мажеш и отгоре. За да не стават сухи, може би. А сега мажа така малко да се поприпече отгоре и тогава. И така. И така наред слагам и малките обикалят. Най са вкусни, докато са топли. Сега. Да, ако искате, може да опитате тук. Казахте как се готвят. Нека сега да видим как се овкусяват. Да, овкусяват се, който иска със сланинка мажем, който иска със сладко, да. Сладкото от какво е? Сладкото е от ягоди, сега вие си го правихме. Домашно производство? Да, домашно производство сладко, мажем кой както обича. Като повеченка ли се навива? Не. На 4 слагам. Биди, необходими продукти. Едно пакетче мая, литър и половина вода, една супена лъжица сол, 1,5 кг брашно, една супена лъжица захар. Калинка и гърло боляло, калинка и гърло боляло. Свекърва и гоналага, всяка кирилки отровни. Колко и гърло налага, гърло следва да приключим темата с разновидностите на тестените изделия и с една рецепта за баница. Но преди нея, ето малко информация за това уникално българско кулинарно творение. Баницата е едно от предпочитаните специални ястия на българите. Наричана е още млин, милин, клин. Прави се от тестени кори, наричани олби, обги, петури, листове, кори. Плънката на баницата може да бъде най-различна – от сирене, сирене и кисело мляко, сирене и яйца. Баниците, приготвени от различни зеленчуци, носят съответните названия – зелник – спълнеш от зеле, тиквеник – спълнеш от тиква, спаначник – спълнеш от спанак, лопушник – спълнеш от лопуш лапът, копривник – спълнеш от коприва и така нататък.
Блага баница е тази, която е подсладена с захар или друг сироп. В зависимост от техниката на приготвяне, баниците биват три вида – вита, приложена и бръчкана. А технологично баниците могат да бъдат точени или дърпани. При точената баница листовете се изтъняват с помощта на дървена точилка. Докато при дърпаната листата се издърпват, т.е. изтъняват се с помощта на ръцете. И така, едно е да разказваме, съвсем друго е да видим как се прави. Ето една рецепта на макарини на баница от село Писарево. Технологията е много интересна. Вижте! Казвам се Димитранка Петкова Янкова, на 65 години съм, от Писарево съм родом. Баница ще представя. Макарина се казва баницата, научила съм от моята свекърва. Нека да започнем. Ами започвам първо шното. Като количество колко е? Ами 1 кг. А тук държи ли правилото продуктите да са топли? Не. Щипка сол и вече почвам. Мая не се използва в това тесто? Не. Само яйца и малко водичка и сол. Сега какво правите? Сега отделям едното топче, ще го източа за отдолу за тавата, другото за отгоре, като наредя вече баницата. Трябва да стане голямо колкото тавата ли? Да. Има ли правила при точенето? Какво трябва да се знае? Ами да се знае листа долу-горе да бъде не много, не дебел. Да бъде тънък колко? Колко? 1 мм, много и даже 1 мм. За да стане обал листа, какво трябва да се прави? Ами, за да стане обал листа, нали, един път сега съм го завъртяла на тъй. Той отива, просто се завъртва обратно и вече той се оформя. Той, което е било отсам, иди тук. Да. И така четирите краища се разточват нормално. Сега с какво продължаваме? Сега продължаваме с листите, които ще се пускат в врялата вода. Защо се добавя сол във врящата вода? Сол се слага във врящата вода. Едно, че листите, нали, като се сложат, се обезсоляват. И второ, да стегне самия лист. За баницата. Доста сол сложихте. Ами една шепа долу-горе. Ако не се сложи? Ако не се сложи, листа се разваля. Не може да се извади от врялата вода. Просто се накъсва, понеже то, нали, се точи и става листчето тънко. И самата вода го размива, то е брашно, колкото да има яйца, все пак.
Доколкото виждам и разбирам, като че ли завършвате точенето на първия лист? Листа вече е почти готов. И края. И каква сточа. Е дебелина и горе-долу? Ами, да, вижда се. Вижда се колко е дебело. Сега почвам да режа. И такива, да могат да се вадят лесно от тенджерата. Иначе като се сложи по-голям лис и много, много трудно се вади. И го поставям, водата си го поема. Следващия. Всичките от цялата гора ли ще сложи? Не, по четири. Малко, да, тя водата като ври, просто ги изкарва. Нали? Ви слагате в студена вода? Слагам ги в студена вода. Горещата ги поставям в студената вода. Да могат да се охладят. От тук вече ги поставям на масичката. Вадя ги един по един. Така. Да могат да заветрят. Така. Това означава да съхнат, така? Да могат да поисъхнат, да позаветрят. Уникално, наистина. Я продължавам с останалите. Не трябва да се... Трябва водата да ги поеме. Ако се пусне и да не са намокри, залепва самия лист и няма отлепени. Един в други, затова водата трябва да е вряла и вижте как сама ги поема и после като стане готово, как ги свърля на повърхността. Което изплува отгоре, което не го хващате. Което изплува отдолу, хващам ги даже колкото всички пеем. Наливам върху кората малко олио. И те има караши. С права лъжица? Те има караши свекърваме на времето. Булкаш, топиш лъжицата и ще капиш върху корите. Плагаме сирене върху листа. Това ли е плънката? Само сирене? Само сирене и олио. И започвам вече от първите, които съм сложила. Наречам така. Колко такива реда излизат? Пет реда трябва да наредя, за да стане баницата. Ако сложа малко повече, 6 реда да сложа, става много дебела и по... не може да се изпече тъй както трябва. Оставям, пак сиренце слагам.
И тук на око. На око, да. Да, на око. Аз, например, не обичам много сирени. С по-малко сирени я правя. Такава баница сигурно дълго се пече? Не. Около 20-25 минути или... Може ли, например, вместо олио да се ползва мас или краве масло? Може, може. За краве масло не знам, ама за маса може да. Стига да и хубава маста, да не е огранена. А творчество в плънката може ли? Например, с чиква или с праслук. Не сте пробвали? Тъс не. Не съм пробвала с такива. Не може, защото то е мокро. Тиквата и тя. И ще стане на каша вътре. Няма да има ефект. До последния етап от приготвянето на тази баница. И аз източвам последната кора, която ще загъна отгоре баницата. Като я заредя вече с последните сварени, тъй да ги наричам, листи. Уточним пак, първия и последния лист не са варени, всички останали по средата. Да, всички останали по средата са варени. И този лист, който го източихме, го слагаме отгоре. Загъваме баницата. Сега на този етап трябва да разясним вече и как ще се пече баницата. Да. На предварително загрята фурна. На предварително загрята фурна, на 150-200 градуса. Сега я поливам цялата баница с олио вече, цялата кора. Да няма сухо местенце. Предстои само самото изпичане на баницата. Аз съм убедена, че тя ще бъде сполучлива. Вие какво ще препоръчате на зрителите, които гледаха и може би ще опитат? Препоръчвам им да са живи и здрави, ако са запомнили кое как се прави, да си направят такава баница и да усетят вкуса на баницата. Баница макаринина. Необходими продукти. За тестото 1 кг брашно, 4 яйца, 100 мл вода, щипка сол. За плънката 200-250 грама сирене, 300 мл олио. С рецептата на макарини на баница приключваме за днес, приятели. И за следващата ни среща темата остава същата – храната и храненето на българина. Днес поставихме акцент върху тестените изделия, но следващия път ще говорим за различните зеленчуци, плодове, меса и подправки, използвани в българската национална кухня. И отново, рецептите ще бъдат от различни краища на България. До среща следващата седмица!